Днес в рубриката Портрети на лекари ще ви срещнем с един млад човек, медик-изобретател, така го наричат хората. Още като студент той показва своето влечение към науката, към иновациите, които ще променят света. Имам удоволствието да кажа здравейте на доктор Ваньо Везиров. Здрасти. Удоволствие. Ще си позволя да ви говоря на ти, защото така виждали сме се няколко пъти. Ти си бил гост в нашото студио. Сега много ти благодаря, че си пък наш любезен домакин, за да видим къде всъщност ти работиш. Заговорих за наука. Много хора смятат, че тя е скучна. Mm-hmm. Според теб така ли е? Напротив, аз мисля, че науката е доста интересна, защото науката задава въпроси, чието отговори все още не са открити. И ето там именно се ражда любопитството и интереса, с които един човек, един учен може да навлезе все по-дълбоко и по-дълбоко в различни науки. Така че науката е скучна само тогава, когато не е представена по интересен и атрактивен начин. Повече въпроси, повече правилни въпроси, нека да го кажем така, повече въпроси и повече любопитство трябва, за да може един човек да види кое е интересното в науката. А любопитни ли са младите хора? Питам те, защото ти също си млад човек. Знам така, докато се готвих за разговора, имаш така различни интереси, музика, обичаш в свободното си време да пътуваш. Тоест ти си един нормален млад човек. Та въпросът ми е, младите хора днес, те проявяват ли това любопитство и къде го търсят? Защото знаем, че ти си доста активен в социалните мрежи и там се опитваш по много атрактивен начин да им представиш точно науката. Точно така. Много е важен въпроса къде се случват нещата и по какъв начин. Точно така, преди около една година стартирах канал в TikTok, където разказвам за наука по интересен и атрактивен начин. Обяснявам биологични, физиологични и анатомични процеси и всъщност съм събирал понад 400-500 души на лайв по едно и също време, на едно и също място, и в един лайв са минавали над 10-12 хиляди души. Това означава, че има адски много хора, които се интересуват от науката, но тогава, когато не е представена по този скучен и консервативен начин, абсолютно. Трябва да е интерактивно, трябва да водиш своята аудитория чрез увлекателност, чрез интерес и става любопитно. Има десетки канали на National Geographic Discovery, които представят науката по интересния и атрактивен начин.